Здравейте, приятели! Днес Здравейте. ще правим какъв челендж се пада това. Не знам, Петя ще опитва разни неща, които й давам, смесица между храни. Ще разберем по-нататък какви са. Да, общо взето, познай... Познай храната, може Да, би. Познай нещо храната такова. ще къде седна нашия приятел. Не можем вече да го снимем, защото снимаме и тук, и тук. И така. Не знам, да започваме ли? Ами да, абонирайте се за канала на Весо Videos. И да, Ако не искате да чакате до края на видеото да се абонирате за канала на Петя, влезте в описанието и може да цъкнете и да се абонирате за канала на Петя. Освен това може да ни последвате и в социалните мрежи, които са долу в описанието. Мерси много на всички. Започваме с първото ястие. Слагай сега тази работа. И който всеки път ще я махаш ти или? не, ще я дигам нагоре, предполагам. Виждаш ли нещо? Ами отдолу виждам. Не дей да гледаш изобщо, ако виждаш нещо, не дей да гледаш нищо, че с превръзка, затваряй се Готово. очите и не дей да помирисваш храната, защото много ще издаде. Запуши ми носа тогава. Нямаме такива щипки. Ако имахме за пране, ще да ти сложим щипка за пране. Добре. Добре, хора, първото ястие идва. Вие ще виждате какво е през цялото време. Значи, Веселине, от сега ти казвам, ако си ми приготвил нещо, което не искам да близвам, ще те убия. А има някакви странни смески, няма много хубава храна по принцип. Това е първото. Обаче май да се разминем, че аз съм десничар, трудно ще дам с лявата ръка. Ще се опитам да те дам с лявата, какво да направя. Отваря устата без да миришеш. Чакай. Пише мляко. Само? Това сурово е ли, бе? Не знам, ти кажи какво според тебе. Тя колко неща са? 2. Кисело мляко позна. Оцет. Не, Олио. не. Ма предположи да, защото аз не всеки път ти казвам да, не става. Трябва да кажеш точно конкретно какво е, да те го чета като грешно или вярно. Това ми е като белтък. Като суров белтък. Сигурно, че това казваш? Чакай, значи трябва да ти кажа, че Да, съм сигурна. трябва да си сигурна да може да ти го чета като правилно или неправилно. Ами, честно казано ми киселееше малко, ама то зато и се казва и кисело мляко, за това, че предполагам, че това е суров белтък с кисело мляко или сурово яйце с кисело мляко. Това казвам. Ами, грешен отговор. Не. Кисело мляко позна, но кисело мляко с майонеза. Мога ли да си го махна? Може да видиш, да, как изглежда всъщност. Това нещо изяде. Мале! И аз викам, бе, какво е това гадното? Добре, значи продължаваме нататък. Това Да. не успя да го познаеш. Много гадно. Не успя да го познаеш, продължаваме нататък. Жалко. Хора, аз няма да си махам превръзката, да не я слагам всеки път наново. Много странно. Как така? Аз и не обичам майонеза по принцип. Така, това е следващото. Така, хората могат ли да видят? Така, чакай, че аз пак тръгна да ти давам с дясната ръка. Отваря уста. По-широко. Това е краставица. Сигурно ли си, че е краставицата? Да. Как краставица, бе? Кой е това ГМО? Краставица. Добре, аз не трябваше да се смея, трябваше в момента да съм сериозен, обаче не мога да стана много смешно, как точно по краставица. Това не е краставица. Има ли още? Да, искаш още ли? Не, но в смисъл... Искаш ли още едно да пробваш да прецениш? Това май е пъпеш, мисля, че е. Ама още нещо има. Да, още нещо. Някаква подправка, сигурно. Близо си? Самардала. Не. Близо си. Няма да ти казвам, аз всеки път викам не да, ама казвай с какво е. Добре, Пъпеш дай пак. позна. Пъпеш позна. Пъпеш с какво?
Аз чакам да ми дадеш чашки. Така, чакай. Добре, айде. Чакай. Чупа много малкото. Бешарена сол е това, бе? Не знам. Това ли казваш последно? Не е черен пипер, не е люто, не е чубрица, не е риган. А какво е? Има един остатъчен вкус тая подправка. Аз съм сигурна, че това ще е пъпиш с шарена сол. Познах ли? Това ли е? Да. Ами пъпешен, но не е с шарена сол, а е с сол. Аз нали го казах? Ти каза шарена сол. Ма преди малко казах с сол, боже господи. Ти го пъпешен. Тия светлини Посилил съм направо. предварително, за да можеш да не усетиш солта. Мале. Това не го позна. Каза шарена сол, не знам дали да го зачитам. Айде ще го зачита. Айде, че ми е за пръв път. Айде ще го зачита. Добре, минаваме към следващото. Айде слагай превръзката и идвам със следващото. Така. Чакай, че забравих ложечката. Аз се притеснявам, човек. Така. Ма това котката ли отива сега за туалетна? Да. Какво? И аз се чудя този какво прави. Сега ли го меше? Давай, отваря хубаво уста. Какво е това? Ти трябва да кажеш, аз не мога да ти кажа какво е. Ти трябва да кажеш какво е. Това е чипс. Чипс, добре, познавам какъв. Ръфълс кетчуп. Добре, това го познавам, става ти още едно. Това не е пак пъпеш. Не знам. Не знам какво е. Чакай, че си ги разделям в момента в устата. Хора, искам да ви отбележа, че Петя по принцип яде винаги разделен. Никога не яде нещо заедно. Ако има кебабчета и картофи, ще яде първо кебабчета, после картофи. Изобщо няма да ям кебабчета. По принцип казвам, да разберат. Какво е това, бе? Искаш ли още? Бе, много ми е познато, бе! Сигурно, че не искаш още да пробваш. Имаш шанс. Айде дай още един път. Абе... да ни осра. Чай, няма ти дам същото, че падна на маса. Мерси. Бе, много ми е познато, бе. Това трябва аз да го пробвам, трябва да го направиш някакъв път на мен, защото ми е интересно как така не познава толкова познати неща. Бе, това да не е... Портокал ли е, бе, грейпфрут, нещо такова. Не знам, Петя, ти трябва да си кажеш какво е. Чипса го позна, със Знаеш сигурност. какво, на мен ми би по-скоро напомело. Казвам грейпфрут. Не казвам грейпфрут, не, защото ще да е много горчиво. Не. Това е някакъв цитрусов плод, мисля. Да. Но от сладките това трябва да е портокал или нещо друго. Казвам портокал. Това ти е финалното, което казваш. Грешно я знам. Но да, това казвам. Ами всъщност това е чипси ананас. Боже, да! Боже! Така, Петя не позна отново. Много ти е смешно. 2 грешни, 1 познато. Минаваме към следващото. Ма ти нали имаш много? Да. Мога ли да обърна резултата? Няма чак толкова много. Да, може да обърнеш все още, но... Стискайте ми палци. Но няма чак толкова много. Абе, викам си, бе, какво имаш такава консистенция и аз затова сетих за помело, а то било ананас. Ма не е лоша смеска, между другото. Така няма да гледаш отново, нали? Няма да миришеш. Не бе, няма. Но това ще е някаква подправка. Това е устата. Хубаво. Какво е това? Петя, какво е това?
Не знам, но е гадно. Издавам ти достатъчно, по принцип, като чуваш. Какво аз не те слушам? Аз нищо не казвам, просто чуя буркан. Айде. Още ли искаш? Искаш да плюиш? В лъжицата? Чакай да ти дам нещо друго да плюиш. Давай, плюй. Това е много гадно. Спанак нещо. Магданоз! Бе, ако си ми дал магданоз, ще те убия. Не е магданоз. Ма хора, това е много гадно, бе! Ма това е много гадно! Гадно ли е наистина? По принцип, трябва да е хубаво, ама чакай, не се завършва докато се сетиш. Оф, хора, не знам наистина. Това е много противно, бе. Какво казваш, че е според тебе? Буркан, какво има? Какво има в бурканите? Това да не е сока от киселите краставички. Но единственият жокер, който му дам, който ще заде всичко, аз затова не ти го давам по принцип. Добре. Това знаеш ли на какво има вкус всъщност? С моркови само казвам. Те да знам, обаче, това да не са от китайските спагети, бе, човек. Боже. Не знам. Това ще е някакъв бульон с... Ма две неща са, не три, нали? Само едно е. Невъзможно. Само едно е. Много малките деца го ядат. Пюре ли е? Не знам. Това ли казваш? Не знам. Хубаво, айде, това да е някакво пюре, да знам. Това казваш последно? Да. Сигурна си. Много малките деца го ядат. Какво ядат малките деца? Ма деца, не бебета. Не знам, това ли казваш? Сега не може да са бебета, аз просто не казвам. Човек, то знаеш ли на какво има вкус? Буквално се едно, че си взел коприва и магданоз и си ги изцедил. Добре, казай вече нещо, защото видеото стана дълго. Разбирам, ама нямам си на представа какво е. Това е помия. Казвам пюре. Добре, не можа да те преборя пюре. Наистина бебешка пюре. Отвратително е. Как може бебетата? Аз това не мога да разбера, що на Петя беше толкова гадно. Бебетата затова не ги искат тия пюрета, защото са отвратителни. Как ще ми вземеш бебешко пюре, бе, човек? Много е гадно, попитай го. Ай, накрая ще го опиташ да видиш. Не искам да опитам аз. Давам ти следващото. Така, 2 на 2 си вече изравни. Добре. Отваряй. Дъвчи. Няма, не е лошо. Не е гадно това. Сдъвчи го, хубаво. Две неща са пак. Това не е рибатон. Не, риба казах, че няма да те давам. Ти не обичаш риба. Това е пастет. Не знам, ти това е пастет. Ти ще кажеш. Аз не съм яла от години пастет, защото не ми е любимо. Но това е пастет със сигурност, а другото се изгуби в пастета. Май ще ми трябва още една лъжичка. Точно, ти ли го изгуби? Айде, отваряй. Това е песто. Това е песто. Пестото го позна. Отгоре е песто, отдолу какво е отвътре? Аре бе, 100 години. Ти по принцип не едеш такова нещо. Жокер. Не ям. Не. Ама не е нещо гадно. Не е гадно. Просто даже може да не се сетиш за как се казва. Да не е русенско варено. Не знам, това ли казваш? Да. Русенско варено и песто казваш. Да. Позна. Вой. Русенско варено. Те те позна. Аз никога не съм яла русенско варено. Как ще ми го сложиш? Просто знам, че обичаш, имаше вкус на пастет. Жокери позна. Нещо от консерва. Да, жокери ти позна. Следващото поне яла ли съм го някога през живота си? Да. Хора, много е трудно. Мога ли да пия и малко вода да ми се изчисти устата, защото всички вкусове са ми смесени. Следващото нещо показвам на хората. Абсолютно нестандартна комбинация. Но сега ми стана лошо. Давай, отваря устата.
Кисело е. Това е лимон. Добре, лимон го позна. Другото какво е? Трябва пак да ми дадеш. Не, че искам. Лимон с захар. Това ли казваш? Казваш лимон с захар, това ти е окончателното. Да. Не позна. Не. Това е лимон с лютеница. Не. Лимон с лютеница. Човек, лютеницата от киселината изобщо не се усеща. Еми. Не можеш да кажеш, че това е лимон с лютеница. Защото единия вкус преобладава, нали, в случая лимона е доста по-кисел и доста по-силен, пък лютеницата е мека. Човек, лютеницата имаше вкус само единствено на захар. Станаха ти още 4. Мали. Това е още 3. Ти сега ми уби всички вкусови рецептори с този лимон. През това време ще покажа на хората. Въпреки че са го видяли вече, но все пак. Това е лютеница вече. Това е с лютеница. Не знам, Петя. Това е лютеница с сирене. Това ли казваш? Окончателно с лютеница с сирене. Не, дай ми пак. На кой има вкус? Все още има вкус на лютеница и сирене, така? Това е окончателният отговор. Да не е с кетчуп. Не знам, Петя. Лютивката не? Не. Айде, това казвам. Грешно. Не е невъзможно. Грешно е. Какво е това? Това е сирене с чили сос. Не, мина ми през ума, бе. Бах ти фейкьосаното чили. Как може да не се познае? Как може да не е люто? Или ти каза лютивка, малко ти залютява, ама. Ами да, помислих си го, ама то толкова леко лютиче направо, то не се усеща. Хора, много ми се иска да позная още нещо, де не е честно така. Знаете ли колко е трудно? Така, хора, това е следващото. Отваря още. Ай, бе, са. Не, това е само едно нещо. Безвкусно. Поразсъждавай малко. Помисли хубаво. Това съм го яла. Убедена съм, че съм го яла. Това, боже. Опитвам се да си събера мислите, обаче ми е много сложно в момента да се досетя какво е това нещо. Някаква бисквита. В смисъл от тия меките. Някаква сладка, още едно въпрос. Още едно? Добре. Хубаво. Какво може да е сиропирано? Блатна торта. Мъфин, кекс. Трябва да избереш едно, аз да ти кажа дали е правилно или не. Това да не е кекс някакъв. Ма то мъфин и кекс е едно и също реално, защото кекс е просто голямо, пък мъфинчетата са малки. Не знам, е много сладко, изобщо не ми хареса. Какво е това, бе? Бе, наистина не се сещам, това е... Искаш още едно? Не искам, много сладко ще ми стане. Айде казвам, че това е мъфин. Та да не познавам. Не, какво е? Това е толумбичка. Боже! Сега вече се досети, нали? Това вече е толкова познат. Аз толкова да обичам. Боже господи, пък на мен ми се върти, че е кафяво. Не, сега не искам. Искам вода обаче, защото ми стана много сладко. Добре, сега ще дам вода. Абе ти откъде си намерил толумбички, бе? Хора, искам да ви кажа, че аз се подготвях за видеото в 9:30. Ходих да взема нещата вечерта, така че почти не беше останало време, но все пак успях. Изобщо не се замислям, че
Е възможно ти да вземеш тумбички, а не ми се върти нещо в главата. Друго, коренно различно. Така, това е друго нестандартно. Това е пастел, вейфе. Не знам. Ти ще кажеш какво е. Моцарела. Моцарела има състои русенско варение се взел, нали? Ти кажи. Моцарела с... какво? Не знам дали си взел и по-отделно пастет или сега си използвал русенското ти варение. Това само ти можеш да го кажеш. Аз ще потвърдя дали е окей или не. Ми казвам моцарела с пастет. Сигурност. Не знам. Не съм сигурна естествено. Сигурна съм за моцарелата. Да, моцарелата я позна. Това, което най-много обичам, най-бързо го познавам. Или го познавам просто. Айде с русенско варено ще кажа. Това ти е окончателното казваш. Да. Еми не позна с пастети. Веселине! Айде защити ми го, де! Не го познам. Защо? Аз съм сигурна да си ти каза, не съм сигурна. Сега ти идва последното. Вече така или иначе повече не познавам, отколкото да познаеш. Ма хора, пишете в коментарите, това не е честно. Пишете в коментарите, това не е честно. Ма то е едно и също. Виж как разбрах. Да, ти трябваше да се сетих. Аз се сетих реално. Това не е честно. Миленкото то. Ами кофти. Дай другата. Така, следващото. Давай сега. Оп. Нищо ще вземем друго. Айде, отваряй. Айде, смиде. Това ме вкусна зрънчо, Весо. Добре, ама какво е? Трябва да го познаеш, зрънчо. С лук. Какво с лук? Заебал с лук. Хубаво, айде позна. Това вече го позна. Обаче повече не позна и не знам колко позна и колко не позна. Сега ще сметна и ще пусна резултата някъде тук. Чакай. Еми това е. Чакай. Секунда. Ма ти си махал, аз мислех, че всичко си нареди. Това беше част 1 с Петя. Част 2 ще бъде с брат ми, той ще пробва абсолютно същите неща, но няма да ги знае отново какви са и ще се опитва да ги познава. Така че отивайте да гледате и втора част в канала ни. Задължително. Хора, това беше от нас. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало видеото, може да ни последвате в социалните мрежи, да натиснете лайк бутона. Камбанката, да оставите един коментар. И да се сабскрайбнете. Задължително. Точно така. За канала на Весо. И за канала на Петя, който ще излезе ето там. А тук долу излиза друго видео, което може да гледате и да се забавлявате отново с нас. Благодарим много, че бяхте тук. Желая на всички любов, щастие, благоденствие, цялото семейство и хармония. Чао!